Здравейте на всички, аз съм Кирил Райков. С това видео искам да поздравя всички, които вече са част от моя YouTube канал. Вече сме 1000 човека, а и повече. Искам да ви благодаря за това нещо и да ви обещая, че тепърва ще създаваме повече и повече качествени материали, които да ви помагат, свързани, разбира се, с тренировките, здравословния начин на живот, различни видове спортове, в частност, разбира се, моята специалност баскетбола, деца, възрастни, индивидуални тренировки, хранене, възстановяване и всички други теми, които ни засягат, за да живеем по-пълноценен, жизнерадостен живот. Моля, коментирайте под видеята, давайте ни обратна връзка, много е важно за нас да разбираме дали информацията е била полезна. Може да пишете и ако имате нужда от някаква информация, която да ви помогне с различна тематика. Така че искам още да ви благодаря. Вече сме 1000 и повече. Нека направим този YouTube канал 10 000, а защо не и 100 000. Това е нашата амбиция и заради това се залагаме за работа и започваме много повече създаване на хубав материал, който да ви помага. За да се абонирате за нашия YouTube канал, моля натиснете червения бутон абониране и веднага след това иконката на камбанката, за да получавате известия за нашите нови видеа.